За първия певец на струнни инструменти, на осмострунна арфа, Давидов псалом. Господи, не ме изобличавай в гнева си, нито ме наказвай в лютото си негодувание. Смили се над мен, Господи, защото изнемощях. Изцели ме, Господи, защото ме болят костите ми. Също и душата ми е твърде смутена. Но Ти, Господи, до кога? Върни се, Господи, избави душата ми. Спаси ме заради милосърдието си, защото в смъртта не се споменава за Теб. В преизподнята кой ще те славослови? Уморих се от въздишането си. Всяка нощ обливам леглото си. Със сълзите си измокрям постелята си. Окото ми вехне от скръб. Старее поради всичките ми противници. Махнете се от мен всички, които вършите беззаконие, защото Господ е чул гласа на плача ми. Господ е послушал молбата ми. Господ ще приеме молитвата ми. Ще станат за срам и много ще се смутят всичките ми неприятели. Ще се върнат назад, ще се посрамят внезапно. Оплакване на Давид, което той пя на Господа поради думите на Вениаминеца Хус. Господи Боже мой, на Теб уповавам. Спаси ме от всичките ми преследвачи и ме избави, да не би да скъса като лъв душата ми и я раздере, без да се намери избавител. Господи Боже мой, ако съм сторил аз това, ако има в ръцете ми беззаконие, ако съм въздал зло на онзи, който беше в мир с мен, или съм обрал онзи, който без причина ме преследва, то нека неприятелят подгони душата ми и я стигне, нека стъпче в земята живота ми и нека повали в пръста славата ми. Стани, Господи, в гнева си, повдигни се срещу яростта на противниците ми и се събуди заради мен, Ти, който си отредил съда. И нека събраните племена те обикалят, и Ти се върни да седнеш нависоко над тях. Господ съди племената. Съди и мен, Господи, според правдата ми, и според моето незлобие нека ми бъде. Нека се спре вече беззаконието на нечестивите, а праведния утвърди Ти, Боже праведни, който изпитваш сърцата и това, което е вътре. Моята защита е в Бога, който избави онези, които са с право сърце. Бог е праведен съдия. Да, Бог, който се гневи всеки ден на нечестивия. Ако не се обърне нечестивият, той ще изостри меча си, опънал и приготвил е лъка си, приготвил е против него и смъртоносни оръдия. Прави стрелите си огнени стрели. Ето, нечестивият е в мъки да роди беззаконие, зачева нечестие и ражда лъжа, изкопал е ров и го е направил дълбок, но той сам ще падне в ямата, която е изкопал. Нечестието му ще се върне върху неговата глава и насилието му ще слезе върху неговото теме. Аз ще хваля Господа за неговата правда и ще възпявам името на Всевишния Господ. За първия певец на гетския инструмент, Давидов псалом. Йехова, Господи наш, колко е превъзходно Твоето име по цялата земя! Ти си поставил славата си над небесата, от устата на младенците и кърмачетата си укрепил сила поради противниците си, за да накараш да млъкне врагът и отмъстителят. Когато гледам Твоите небеса, делото на Твоите пръсти, луната и звездите, които Ти си отредил, си казвам, какво е човек, за да го помниш, или човешки син, за да го посещаваш, а Ти си го направил само малко по-ниско поставен от ангелите и със слава и чест си го увенчал. Поставил си го господар над делата на ръцете си, всичко си подчинил под краката му, всичките овце и говеда, още и животните на полето, въздушните птици, морските риби и всичко, което минава през морските пътища. Йехова, Господи наш, колко е превъзходно Твоето име по цялата земя! За първия певец, поумри за сина, Давидов псалом. Ще те славословя, Господи, с цялото си сърце, ще разкажа всичките Твои чудесни дела, ще се веселя и ще се радвам в Теб, ще възпявам името Ти Всевишни, понеже неприятелите ми се връщат назад, падат и гинат пред Твоето присъствие, защото Ти си защитил правото и делото ми, седнал на престола, Ти си отсъдил справедливо, изобличил си народите, изтребил си нечестивите,
изличил си името им до вечни векове. Неприятелите изчезнаха, те се запустели завинаги. Ти си разорил градовете им, така че и споменът за тях не съществува вече. Но Господ остава цар до века. Приготвил е престола си за съд, и той ще съди света с правда, ще отсъди за племената справедливо. И Господ ще бъде прибежище на огнетените, прибежище в скръбни времена. И онези, които познават името ти, ще уповават на теб, защото ти, Господи, не си оставил онези, които те търсят. Пейте хваления на Господа, който обитава в Сион, изявете между племената делата му, защото онзи, който прави разследване за кръвопролитие, помни уповаващите на него. Не забравя викането на кротките. Смили се над мен, Господи, виж скръпта, която ми причиняват онези, които ме мразят. Ти, който ме вдигаш от портите на смъртта, за да разкажа всичко, поради което ти си захвалене в портите на Сионовата дъщеря, и за да се радвам заради спасителната ти помощ. Народите затънаха в ямата, която сами направиха, в мрежата, която скриха, се улови кракът на самите тях. Господ е станал познат чрез правосъдието, което е извършил. Нечестивият се впримчва в делото на своите си ръце. Нечестивите ще се върнат в преизподнята. Всички народи, които забравят Бога, защото бедният няма да бъде забравен завинаги, нито ще бъде изгубена завинаги надеждата на кротките. Стани, Господи, да не надделява човек, да бъдат съдени народите пред теб. Господи, докарай страх върху тях, нека познаят народите, че са само хора. Защо, Господи, стоиш надалеч? Защо се криеш по време на неволя? Чрез гордостта на нечестивите сиромахът се измъчва. Те се хващат в лукавствата, които онези измислят. Защото нечестивият се хвали с пожеланията на душата си, и сребролюбецът се отрича от Господа, даже го презира. Нечестивият от гордостта на лицето си казва: Господ няма да издири. Всичките му помисли са, че няма Бог. Неговите пътища са винаги упорити. Твоите справедливи отсъждания са твърде високо от очите му. Той презира всичките си противници. Казва в сърцето си: няма да се поклатя. От род в род няма да изпадна в злощастие. Устата му е пълна с проклинане, угнетяване и насилие. Под езика му има злоба и беззаконие. Седи в засада в селата, в скришни места, за да убие невинния. Очите му са насочени тайно против безпомощния. Причаква скришно като лъв в рова си, причаква, за да грабне сиромаха. Сграбчва сиромаха, като го влачи в мрежата си. Навежда се, снишава се и безпомощните падат в ногтите му. Казва в сърцето си: Бог е забравил, скрил е лицето си, никога няма да види. Стани, Господи, Боже, издигни ръката си, да не забравяш кротките. Защо нечестивият презира Бога и казва в сърцето си: ти няма да го издирваш? Ти си го видял, защото гледаш неправдата и притеснението, за да ги хващаш в ръката си. На теб се поверява безпомощният. Ти си помощник на сирачето. Струши мишцата на нечестивия, издири нечестието на злия човек, докато не намериш вече от него. Господ е цар до вечни векове. Народите са изчезнали от земята му. Господи, послушал си желанието на кротките, ще утвърдиш сърцето им, ще направиш внимателно ухото си, за да отсъдиш в полза на сирачето и угнетения, така че човекът, който е от земята, да не застрашава вече. Сине мой, ако приемеш думите ми и запазиш заповедите ми у себе си, така че да отвориш ухото си към мъдростта и да предадеш сърцето си на разума, ако призовеш благоразумието и издигнеш гласа си към разума, ако го издирваш като сребро и го потърсиш като скрити съкровища, тогава ще разбереш страха от Господа и ще намериш познанието на Бога, защото Господ дава мъдрост, от устата му излизат знание и разум. Той запазва истинска мъдрост за праведните. Щит е за ходещите в незлобие, за да защитава пътищата на правосъдието и да пази пътя на светиите си. Тогава ще разбереш правда, правосъдие, правдивост, да, и всеки добър път, защото мъдрост ще влезе в сърцето ти, знание ще ослажда душата ти,
Разсъждение ще те пази, благоразумие ще те закриля, за да те избави от пътя на злото, от човек, който говори извратено, от онези, които оставят пътищата на правотата, за да ходят по пътищата на тъмнината, на които прави удоволствие да вършат зло и се радват на извратеността на злите, чиито пътища са криви и пътеките им опаки, за да те избави от чужда жена, от чужда, която ласкае с думите си, която е оставила другаря на младостта си и е забравила завета на своя Бог, защото дума ти води надолу към смъртта и пътеките й към мъртвите. Никой от онези, които влизат при нея, не се връща, нито стига пътищата на живота, за да ходиш ти в пътя на добрите и да пазиш пътеките на праведните, защото правдивите ще населят земята и непорочните ще останат в нея, а нечестивите ще бъдат изтребени от земята и коварните ще бъдат изкоренени от нея.